обуславя и резултата, но в този случай точно така се получава. Сега възможност за гостите. Пас към Стефан Велев. Той пропусна топката. Чавдар Ивайлов. Удара Чавдар Ивайлов. И остави на чиста позиция своя си отборник. Виждаме момчето Цветанов. Беше затворен от двама. Реши да не се надиграва. Върна малко по-назад. Сега Диого Барбоса към Чавдар Ивайлов. Ще мине ли тази атака към наляво? Не, защото Чавдар Ивайлов пробва далечен шут и успя да спечели корнер. Боте враца в средата на игрището. Бивш футболист на Славия също така е Стефан Велев. Чавдар Ивайлов пробва изстрел от дистанция. Чавдар Ивайлов. Втори подобен опит от футболиста Боте враца след Генов. И Ивайлов пробва тук обаче изпълнението между двама. Барбоса комбинира с Брайан Мендоса. Сега Спас Георгиев с още едно включване от тясно на Танга Сама е срещу него. Успя да отиграе на Танга Сама да докосне топката, само че бързо Спас Георгиев си върна притежанието. Чавдар Ивайлов в наказателното поле може би търси позиция, от която да завършва. Сега трябваше да подава с десния крак. Намери абсолютно непокритие Даниел Генов. Далечния край на наказателното поле. Луис Филипе стреля с глава. Много близо до целта беше в тази ситуация. Цветанов изпълнява статичното положение. Топка насочена към Луис Филипе, който не можа да завърши. Това обаче прави Чавдар Ивайлов. Страхотно изпълнение от Ивайлов и спасяване на Николай Кръстев. Добавката от Жан-Пиер да Силва. А излязъл извън пределите на вратарското си поле. Николай Кръстев не успява да реагира. В 74-та минута пък Боте Враца повежда с 2-0. Диого Барбоса, Чавдар Ивайлов. Индивидуални действия от Чавдар Ивайлов. Комбинацията с Велев не се получи. Хорхе Сегура пресече паса. Освен нарушението и опита да хитрува след това, Ивайло Ненков показа на Хорхе Сегура, че се и натрупали фаловете на централния бранител в двубоя и за това е официално предупреден той. Ивайлов с по-силни си ляв крак, неточно изпълнение на Чавдар Ивайлов. Късо към наказателното поле. Не се получи комбинацията в последствие между Велев и Генов, а след това нарушение на Чавдар Ивайлов, което носи и жълт картон. Късо към наказателното поле. Не се получи комбинацията в последствие между Велев и Генов, а след това нарушение на Чавдар Ивайлов, което носи и жълт картон. И Даниел Генов се задържат максимално често на линията на Брайан Перея. Добра техника сега от Чавдар Ивайлов. Справи се с двама, в последствие се справи с Кайло Видал. Попада в Даниел Генов, Чавдар Ивайлов. Опита да залъже Яко Пьотровски, не се получи финта на Чавдар Ивайлов. Луис Филипе Чируан Секо е играл с ръка в овладяването на топката. Не бяха уважени тези претенции. За щастие на централния бранител на Боте Враца, той свърши достатъчно добра работа в защита, което улесни работата на Красимир Костов до някъде. Брайан Перея. Добре се измъкна Брайан Перея от опеката на Андриан Краев и да комбинира със свой съотборник. Сега влиза и в наказателното поле. Даниел Генов е това. Ще се освободи ли място за удар? Да. Чавдар Ивайлов в крайна сметка ще изпълнява. Точно така опасност. Нещо средно между удар и центриране се получи. Чавдар Ивайлов преодолява Тобиас Хайнц. Много надежди се възлагаха на Аймен Суда да увеличи атакуващата мощ на своя тим. Отново Симеон Александров. Фаулиран от Чавдар Ивайлов. Бесен е Чавдар Ивайлов от това съдийско отсъждане. Единственото в такива ситуации, което... Отново Симеон Александров. Фаулиран от Чавдар Ивайлов. Бесен е Чавдар Ивайлов от това съдийско отсъждане. Единственото в такива ситуации, което...